Семейството на 20-годишната Емилия Кейбашиева разпространи днес зов за помощ за нейното издирване. Младата жена е в неизвестност от 7 януари и от тогава близките й нямат връзка с нея. Апелът разпространи нейната сестра Виктория. Изчезналото момиче от град Костандово, тя е обявена и за национално издирване. В злополучната неделя Емилия е била облечена с зелено яки и черен панталон. Има информация, че е заложила свои бижута в заложна къща в Велинград. После между 13 и 14 часа е била забелязана в супермаркет в района на автогарата в Велинград. След това буквално изчезва и никой повече не я вижда или чува. Близките й отправят молба, ако някой я забележи, да се обади на телефон 112 или най-близкото полицейско управление да се свържи с сестра и Виктория Макакова, която има профил във Facebook, а линк за връзка ще откриете на сайта ни telemedia.bg.